през османското иго част от местното българско население приема исляма, но то продължава да си съжителства мирно, кротко, но приемането на исляма довежда до едно своеобразно разделение, когато младите трябва да сключат брак, да си изберат партньори в живота. От тези смутни времена особено известна е песента за Дельо Хайдучин, която лети в космоса. Това е една тъжна песен за несподелената, нереализираната любов между християнина Дельо и местната българска девойка, изповядваща исляма, Гюлсуме. Те много са обичали. И спомена за тази любов именно е създал тази песен, запазила се до ден днешен. Тук Златоградската народна памет е запазила и едни други спомени, пак от османското иго, когато местни 3 девойки от Хекимовия род се женят за 3 ергени мюсюлмани, 2 от Златоград и 1 от района на село Бенковски, сегашното село Китна. Но тези християнски моми, те са си носили рубата, в смисъл носили са си християнското облекло. Не са приемали исляма. Значи имало е голяма толерантност тогава. Дори преди години в една от тези къщи на Алабашовия род, когато я събаряха, бяха открили икона, кандило, което говори, че дори омъжени за мюсюлмани, те са си до сетния си дъх са си изповядвали християнската вяра. Някъде преди Балканските войни е запазена една друга златоградска песен, разказва за една ксантийска гъркиня, Смарайна, която залюбва един българин мюсюлманин от Златоград. Тя е много интересна песен. Говори за доброволно приемане на исляма от любов. Песента буквално казва: на имащица и сене от скече. Скече е османското име на Ксанти. От скече да ме изведеш на Хдахан, да ме отведеш на Хдахан на Хдаридере. Пък той казва: Смарайно, бела гъркиньо, следи ли ми ще жверана, носи ли ми ще шрубана. И тя се съгласява. И той е докарвал в Златоград. И тогава, за да се предаде законност на брака, 2 местни златоградски имами по шериатското право ги венчават. А вече в наши дни няма никакви препятствия. Младите по любов се женят, никой не ги възпира. Но родопските песни са и показател как напразно е живял той, който не е оставил потомство на турския авлет. Децата са се издигали в култ в миналото. Казва старите: с едно без едно. Значи трябва минимум 2 деца да имаш, за да ти е. Ако случайно не мога да имаш деца, допускало се и изневяра. Има тук една песен, златоградска пака и такава: Ръвка Смаило думаше, Смаиля сев до голема, я пода госканах майка. Те не са имали деца. И тя е отивала при един, за да изневери с цел да забременя, да роди. И тогава има и тук и друга приказка. Старите хора вика: ако помогнеш на 3 души да се ожениш, отиваш в рая. Стимулирало се хората да създадат дом, семейство. Всеки е гледал да остави поколения, да го научи на ред, на морал, да не краде, да не лъже. Ако нещо намериш паднало, дигаш го пак на високо да се види, който го е загубил да си го вземе. Комшулук между хората, независимо от каква вяра. Единия ковари боб, подава паничка на комшията си, споделя си. Общо взето населението тук в нашия район се запазва и тая човещина, и това благородство,
И е хубаво и да продължава за бъдеще. Бабите са били носители на тая народна памет, на това възпитание. Много е важно внуците, малките деца да общуват с бабите си. Би трябвало децата ни да са възпитани. Ако в семейството нямаме възпитание в моралните устои, нататък не може да очакваме от децата. Не може да направим детето център на Вселената в семейството си и да очакваме и всички други това да правят с него. Неминуемо той вънка се сблъсква с друг егоцентрик и стават конфликтите. Моите две снахи са българки. Ние ходим на Коледа и празнуваме заедно след тях. Отиваме заедно да видят тази заедност. Те идват на Байрам. Това да се види, взаимното уважение да се види и че тази взаимност позволява да бъдеш различен, но различен в доброто, а не различен в някаква измислена свръхидея. Аз съм велик, аз съм от теб по-велик. Няма величие. Ние сме човеци, обикновени човеци. Това е нашето верое. Така сме възпитани. И така е и в семейството. Думата на големия е закон на възрастния. Казвам се Емел Балакчи. Родена съм в едно малко село. Завършила съм университета в Пловдив с педагогика. 30 години близо учителска професия имам. Последните 15-16 години се занимавам с писателска и изследователска дейност. А той бил журналист, писател. И решихме да издаваме списание за културата на турците в България. Действително почнахме да издаваме това списание Алеф Пламък. Бех на 18 години, като ми пратиха момаре. По-големите ми братя се беха разбрали с момчето. Единия батю ма и бахта. Някой му беше почушнал, че съм бендисала друго момче от селото. Не ма питаха, дадоха му. По принуда живях с него. Не беше ми лесен живота с, ама 3 деца му родих. Заради тях всякакво търпях. И все се връщах към това как ме излагаха. И той, и родата му. Бехме се само сгодили, той щеше да ходи в казармата. Ходжата още не ни беше писал никях официално. Документ нямахме. Аз си живех при нашите. Ама по онова време много случаи на крадене и бягане имаше в нашето село. Та някой беше пуснал клеп, че са щели да ме крадат за друг. Нямаше такова нещо, ама те нали знаеха, че го не бендисвам, не щях го. И какво измислили техните? Беха ми купили шевна машина. Едната му сестра рече да ида да оправя на машина на панталон някакъв. Отидох. Седнах на машинана, а та взета заключи вратана. Тогава моя слезе през капандурата на тавана. А друга от сестрите му отишла да каже на баща ми, че ще спя от тях. Та на другия ден да им помогна да вадим картофите. На сутринта дошла моята малка сестра, а те я отпратили да каже на нашите какво е станало с нощи и че всичко е свършено вече. Тежък ми беше живота с този човек, ама едно време вращане нямаше. Трябваше да търпиш, където си отишъл. На моята майка е. Тя се казва Добра. Да, Бог да е прости. Нея са я крали. Те са от Бедън. Също са били от Бедън. И Георги, мъжа й, дядо Георги, да, отива от нивата, качва я на кон и я открадва.
от беденските земи и директно я докарват тук и се венчаят. Но това е било 900 и 1900 и коя е? Ами може би и 17... Той е 12-та година роден, Да. значи да е бил на Да, и 19 години, значи 20 и коя година. Да. Нещо ще ти рекам, син. Мене ме ожениха, ага бех на 14. Ага его не галях. Радах деца и раптях. Радах деца и раптях. Ала ми остана чувст на сърцесо. Ага ми станеше се бално, се покачвах на таваня, отварях дупкана и руках на небоно. Руках доде ми олёкне. Затова ага са галят да се вземат. Вера са не мой дъх ми бави, вера са нищо не е. За нас семейството в момента, като се върна в спомените назад и казвам така, че за да си човек, не е важно каква религия изпълняваш. Не е важно дали имаш дипломи 2, 3, 5, че имаш образование, че имаш много пари. За нас това не е толкова важно, колкото на педиестал. Много пъти го повторих, че любовта е на първо място. любовта и уважението. Значи, има ли е тая любов, всичко друго се смирява, примирява, примълчава и правиш някакъв баланс. Било пари, било финанси, било коли, било... Всичкото е преходно. Това си остава вечно. Уважението, любовта. В квартала ни има два вида. Едните са християни и другите не са и се женят по различен начин. Християните се женят с годеж точно по този начин, преди да се консумира брака. Момичето не трябва да бъде опетнено, не трябва да прави секс с мъжа си, преди да се сключили граждански брак. Това са християните. Ако решат да се съберат, трябва да има един годеж, тогава идват и се събират и за сватбата. Когато се съберат за сватбата или в деня на сватбата си взимат булката и отиват, подписват граждански брак, църковен брак в ресторанта и на вечерта е негова, или една седмица преди сватбата се взима булката, спи с майката, с момчето, спи с майката до деня на сватбата и вечерта се консумира брака, след като са сключили граждански брак. Това са християните в квартала. А не християните, там е по-различно. Там брака се консумира, т.е. крадат се, пробват, правят секс и след това се урежда годеж и след това се урежда и сватбата. Това са двата вида хора в квартала. Преди години по-големи се женят. Да. А сега тия младите много малки се женят тук. Какво ще речем, на колко години? 15-16. На 15-16. Малки. По-малки има, да, има. Пак почнаха. Тези, които са по-добре устроени, децата са родителите са по-осъзнати, съответно и децата и мотивацията те да си завършат образованието, поне средно. А докато в другата крайност на социалния статус, там са хората, които самите родители нямат образование, за тях образованието не е приоритет и те не наблягат на това детето да се изучи, нямат навици в дома, няма такова възпитание, което е нужно и децата съответно са необразовани в областите, в които трябва да бъдат образовани и се женят малки.
Всъщност тя ги интересува това, те Детска са женат, да има За деца, тях е образование, радост. такива Да, за неща, тях е игра. не ги интересува. То виж сега, В вече... днешно време не го Те, ето как казват, вече много рядко някой търси често си такива работи. Да, обаче вече няма да го такова, Да. мъжете. забременяват и вече тогава се прибират. Да, има много случаи такива. Много са, има дълга връзка вече и си живеят живота и забременяват, стават на няколко месеца, вече тогава се прибират. Има и много такива връзки при нас. Ставаме модерни. Ставаме, да, модерни. Аз израснах между българи, в такава среда между българи. Моите приятелки бяха всички българки. И си имаха връзка. Защо не си се оженила малка тогава? Защото бях в друга среда, затова не съм се оженила. А те имаха връзка с всеки втори спеха. И се подиграваха с мене, защото аз съм девствена, а те вече не са. Аз поне знам, че единствената, която му беше в живота, беше снаха ми. И това му беше възпитанието от майка ми и от баща ми. Нищо, че баща ми открадна майка ми с една каруца. Просто хареса я, качи я в каруцата и така я открадна. Да. Ами не, но просто той вече спа с нея. Тя няма на къде. Те чича ми на майка ми брат и моя баща бяха най-добри приятели. Той я видя, хареса и се открадна просто. Доколкото при брат ми е възпитанието друго. Ти няма да правиш така, това не е хубаво, еди какво си, при мен е също. Умрела жива, там си. Познаваш го, не познаваш, харесваш го, не харесваш. Откраднал те, спал е с тебе и вече ти не можеш да знаеш друг човек, освен него. И така са се женили, Така само са се с женили. кражба. С кражба. Няма да отидат да ти кажат, нали, както Да ти сега има поискат. годеж, да те Не. поискат като булка. Да. Не, преди са се крадяли. Никога не си го виждал този човек. Крадете и край остава си при него. Еми те затова не са образовани нашите деца, от тия примерно по-възрастните. Примерно майка ми на 63 години има втори клас. Да. Не е учила изобщо ми, да, тя е неграмотна, не смисъл неграмотна, знае да чете, знае да пише, нали, ама от нашите деца се научила да пише и да чете, не е учила изобщо. Те не са имали време за учене. Така е, майка ми също на 15 се оженила и на 16 брат ми се е родил. Когато трябва момичето да си легне с момчето, нали, когато дойде сватбата. Деня е сватбата, на вечерта се знае, че тя трябва тази сватба да се консумира. Много е притеснена на майката на момичето. Майката на момичето много се притеснява. И е направо стресирана. Какво ще се случи? Как ще се случи? Аз много се уча от това, което съм преживяла и това, което в момента виждам. И това, което аз винаги си казвам за себе си, защото момчето ми е голямо, на 20. 2, 3, 4, 5 години. Повечето години минаха, по-малко ми остава, докато дойде снахата. И аз това казвам. Когато дойде снахата, аз искам да бъда подготвена. Каквото тя си избере, както тя си реши. И моята мечта е, когато направя сватбата, просто да им подготвя. В деня на сватбата да им дам билети за почивка. Всичко да им е подготвено. Да. Просто да отидат на меден месец и каквото искат това да си правят. Нали? Живот, какво? Това е. Не искам тук да ги чакаме, не искам да ги следим. Това е отживелица. А някои на първата седмица искат веднага да видят какво И става моята с тях. свекърва поиска това да го види. Аз не се чувствам добре, когато знам, че някой чака аз да донеса нещо. Някой да чака, че аз в момента правя еди си какво с нея с мъж и те чакат в другата стая, или не, в другата къща, примерно. За мен това не е окей. Да. Не е окей. Не се чувствам добре, което беше много унизително за мен. Да, така е. Това е, което аз изпитах от това место да е най-хубавия ден в живота ми, нали? Та всъщност стана един от... Това го искаха преди години, сега вече... Преди 20 години така. А всъщност не знам, например, преди години
Като момиче не е действено, например, в моя случай баба ми сложи на първата жена на чичо ми люти чушки на брата и изпрати да си ходи. Защо и викам сложи люти чушки на брата? Да видят, вика целият кварталчета. Да не те я засрами нещо такова. Това казах, че тук има страхове. Тук момчета на 25 вече няма. Няма за него. Няма да вече. Момичето има избор. Колкото повече растат, толкова има право да избере. Кой Момичето има право да избере. Вече не е окей да се крадат, те са вече голями. Разбираш, ако аз съм 18, той е на 20 или по-голями, вече там кражбата е безмислена. Нито си купуваме, нито си даваме. Нито майката се харесва, нали? По-скоро всичко е по любов. Аз казвам на моя син на 15 години, като си харесам някой момиче и му казвам: Георги, тая мамо много е хубава. Я си гледай работата, аз кой си харесвам. Нали, казваш си мнението, примерно, но вече не те слушат както преди. Добре, мамо, че си нали, не, да не дава Господ за женене. Ама преди слушах, казаха: добре, мамо, че си открадна, ама сега. Хареса ми край. Си гледай работата, аз кой си харесвам. Имаме такива случаи. Когато мине възрастта, да кажем 18, 19, 20, Много вече голямо. момчето става голямо или момичето и стават вече много голями. Те трябваше вече да са женени. И имаме такъв случай, в който момчето вече на 24 години, майката и бащата искат вече да се задуми, искат да имат вече внуци, тук 24 години вече са стар. Не може, трябва вече да има и деца. И вече момчето, защото момичетата се женат много бързо, момчето в един момент може да остане без булка. И имам един такъв случай, момче на 24 години си взе едно момиче на 14, защото вече те си 17, 18, 19, вече имат избор, имат мнение. Казват: аз не го харесвам този. Не искам да живея с това момче. И по този начин тези по-голямите момчета нямат много избор. И така се случи сега, наскоро. 24 годишно момче с 14 годишно момиче. Е много малка тя. Те първа ще я превъзпита там. На 18 години, ако е станал 17-18 детето, то вече е по-олегнало. Но тези по-малките, когато станат без призор, без родители, задължително се случва беля. Но сега е по-свободно и можеш да направиш избор. Преди не беше така. Преди си търпиш боя, търпиш си тормоза, изневярата. Моята майка много е търпяла. Много бой. Много бой и е търпяла. Майка ми пък е търпяла не бой от баща ми. Точно от зълбите си. Много се яви. И, например, тя не е търпяла и се отишла. 2 години не са били заедно. Са пред развод. Да. Да. След това съм се появила аз. И си събрала семейство. А след това събиране продължила ли тормоза? Не, те се отделиха и баща ми просто реши, че това е жената на живота му. Има много голяма разлика от преди и сега. Преди, включително и аз. Преди да се омъжа, много наблягах на външността си. Да имам такъв някакъв колко събран, да не съм така добре изглеждаща. Нямаше такова нещо. След като се омъжих, дойдох тук вече по-така дрохлява, по-мърлява към себе си, негрижовна към коса, към лице, към тяло, към облекло. Занемаряваме се. Особено когато дойде детето, когато се роди първото дете, тогава жената става, как да кажа, много негрижовна към себе си. Не сме грижовни. Негрижирани сме. Цяло грижата е да се сготви, да се изпее, да се изчисти, детето да е добре, мъжа като дойде, нали, се прибере от работа, да му се сервира на него. Ама ние, че смърдим на манджа, мръсни такива, детето повърнало, докато го храниш кашата, така имаме изцапани. Петна от... Да, общо всеки. И всъщност не сме желани от мъжа срещу нас. Ти отблъскваш по този начин. Точно. И по този начин те кръшкат. Когато дойде някоя префарцунена дама и им се предложи,
както се случва много често, и те се залъгват и тичат към Така е, другата. така е. В момента имаме такъв проблем с моя мъж. В момента аз гледам да обръщам внимание на детето, на дома, на това, на това, на всичко друго. Нали, на работата, включително. И на него му обръщаш гръб. И в един момент той ми казва, ехо, и аз съм тук. Да, така е. Нали? Да. Нали, въпреки че те първо почваме живота, ние имаме едно дете, нали? Страх ме да изляза. Викам, какво правим сега? Какъв е този живот? Защо съм така? И аз плачех първоначално. Не можех да свикна. Всяка вечер аз плачех за това, че нямам тези удобства. И след 2 седмици мен ме заведоха в Пирогов, защото получих нервна криза. От промяната на живот, който водех, и тяхното отношение беше по-различно. Някакси не беше това, което очаквах. Да се справиш. Любовта ми, подкрепата му. Ние много се обичаме. Обичаме и ще се обичаме. Неговата подкрепа и любов. Когато се прибираш от работа, аз му казвах всичко и споделях. Той ме прегръщаше и казваше спокойно, ще се справим. Мен това ме държеше. След като се отделихме, имахме една печка. Чудо. Цялата беше... Огъня се виждаше вътре. Духти колко щеш. Обаче свобода. Нямаме мивка. Нямаме туалетна. Нямаме нищо. Имаме едно диванче. Но вътре, има любов. И малко по малко, всъщност ние постигнахме много. С това казвам, любовта, която ние имаме, всъщност ни помогна да сме това, което сме в момента. Наталия Цекова съм аз, актриса, съм по образование, ромка съм и съм от България. Всъщност аз съм правила съм плейбек театър върху темата ранните бракове сред ромската общност. И точно тук в училище съм представила тази тема с моите колеги актьори. Плейбек театър е импровизационен тип театър. Социален тип се води също така. Социален театър. И идеята е, че взимаш една тема, подаваше на публиката и всъщност обратната връзка от тяхна страна бива изигравана от актьорите на сцената. Нали, тези ситуации и тяхното мнение по дадения въпрос. Това, което има да кажат. Любопитното е, че и двата пъти, в които бяхме тук за плейбек театъра и тази тема, децата се притесняваха да говорят за нея. И много често на въпроса, какво мислите за ранните бракове, всички казваха, не е хубаво. Защо не е хубаво? Не е добре. На вас харесва ли ви? Не. Вие приемате ли го? Не. В смисъл, нали, такъв тип отговори имахме. Като не знам, по-скоро не. Нали, нямахме изречения и анализи на всичко това. Но очевидно беше, че децата не искат да говорят за това, като нещо, което не приемат, нещо, което така са чували от семействата си, че не е добре, не е хубаво да се ожениш малък. Защото това не носи нищо добро или най-малкото те натоварва с една отговорност, за която ти не си готов. Нали, това са така общите наблюдения, които получихме ние, докато правихме този плейбек театър. Любопитно е, че децата имат желание да се развиват и да правят някакви хубави, важни неща за себе си, но в същото време средата тук и квартала по някакъв начин може би ги ангажира с друг тип мислене. Това, до което стигнах аз поне като анализ на ранните бракове, е, че всъщност това е свързано с сексуалното озряване. И че много често децата, които така се женят на 15-16 години, реално това е възрастта тук в квартала, така средната възраст. Разбира се, има деца, които и след средно много често започват така да се женят след средното си образование. Но децата, които го правят на 15 или 16, така с моя личен анализ върху това е, че те сексуално са озряли.
И че всъщност, когато вече си имат гаджета, най-логичното нещо от целувки да преминем към сексуалния акт. И всъщност, когато той вече се случи, тук идва този ромския закон, тук идва морала и отговорността. И най-вече да приемеш тази отговорност, че когато вече имаш първи сексуален акт, ти си задължен така да се вречеш на вярност на този човек, с който за пръв път си го направил. И тогава се съобщава на семействата и се стига до варианта, да, те ще се съберат и ще бъдат семейство. С всичките ритуали, които съпровождат това нещо. Да, всъщност тази сексуалност, която е съвсем нормална за младия човек, пък и не само, е в основата на това те да стигнат до брак и да създадат семейство. Разбира се, има много случаи, в които момичето забременява и това също я ангажира с това да съобщи на семейството си, на двете семейства да бъде съобщено, за да можете да направят една сватба. Защото вече очевидно ще бъдат семейство след като има бебе. Другото, което направихме като анализ е, че се оказва, че много тинейджери на тази възраст правят секс. И ромчета, и не ромчета. И в престижни гимназии, и в не толкова престижни. Което е част от тяхното тинейджерство и сексуалното им съзряване. Но по-любопитното е, че когато ромското момиче забременее, тя носи отговорност и моралът и казва, че тя трябва да направи друга стъпка, за да не се срамува бебето и така нататък. И другото, което я задължава, като вярващи хора, е, че аборт е грях да се прави. И те точно за това не правят и аборти. Продължаваме да смятаме, че е редно да имаш един партньор в живота си, за който да се ожениш и от когото да родиш деца. И бабите ни, независимо дали са били българки или ромки, родени в началото на Първата или Втората световна война, също са искали това. И техните родители за децата си. Никой не иска да знае, че се злоупотребява с детето му. В смисъл, коя майка иска дъщеря и да има 15 партньора преди да си избере мъж? Това е твоето тяло. В смисъл, ти го притежаваш и не трябва да го даваш на всеки го. Той е част от морала, част от християнството дори. Не съм познавала мъжа си, не бяхме запознати въобще. Не го познавах, нито аз него, нито той мен. Гордост е за една майка, за един баща. Те решават брака, те решават хората и те точно са направили с мене. Те решиха къде да ме дадат и на кой. Мъжа има повече права, отколкото жената. На него му е позволено жената да стои в къщи, а той да си има и дори втора и трета жена може. Не брак да включва с тях, връзка да си има с тях. А това тук прието ли е? Не е прието това нещо, но виждам и чувам, доста младежи това нещо го правят. Жените им вкъщи, защото са малки. Женят ги малки, правят им по 2-3 деца и тя няма как да излезе някъде. Гледа се децата, а той излиза в чужбина или строителна фирма. Има някои хора, където работят, включително и мъжа ми работи в строителна фирма и има вероятност да не се приберат дори и цял месец. И се чува и с махлата, ама той си имам приятелка, той ходи с нея, пари не носи вкъщи. Ама сега на него му е позволено, защото е мъж. Защо? Значи той като е мъж, на него му е позволено, на жената не. Те, които нямат образование и си мислят, че детето им ще остане стара мома, няма да я вземе никой, което няма как да стане. Всяко едно момиче си избира момче или все нейният ден ще дойде един ден, за да се омъжи. Но те си мислят, че няма. Трябва да се ожени на 12-13 години, за да остане стара мома. Има хора, идват и ти казват, ама много сме добри, дай си момчето, много ще я гледам, виж тя как иска момчето ми, а той не я, моля ти се, дай я. В един момент взимат я, минава се известно време и ти казва, взимай си дъщерята, ама тя не слуша, ама тя тъй, имаме проблеми. Ако един човек има образование и влезе в работа, където има много хора,
съвсем друго ще мисли, съвсем друго ще разсъждава. Ще разбере някои неща, които въобще не е чувал. Включително и аз. Много неща съм разбрала между хората, където съм работила, защото има неща, които нето съм ги чувала, нето съм ги виждала. Но когато почнах на работа с много хора, работила съм с 2000 човека на смяна, много неща научих. Ранните бракове се случват точно по този начин, защото майката и бащата са далеч от децата си. Излизаме, да работим, искаме и малко или много повече да имаме, но което е нередно. Оставяме се децата вкъщи, не знаем какво правят, не знам включително с кого е, къде е. И може би тя да се запознае с някой по-голямо момче от нея и да я вземе. Имахме и проблем, беше ми звъннала баба и ми каза, дъщеря ти не ме слуша, трябва да се прибереш. Аз си казвам, Рени направи това, Ренито прави онова. И аз викам, прибираме се за България. И се прибрахме точно заради това. Мисля, че проблема с децата, ранния брак, точно за това. Майката и бащата ги няма, оставяме ги, излизаме в чужбина, искаме да работим малко повече, да изкараме, но няма как да стане. Малко ли много трябва да сме с децата, да говорим, да общуваме с тях. Нямаме работа тук в Стралджа за майките. И аз доста време съм търсила дори работа, но няма. Безработицата е голяма, няма как да се успее в живота. Трудно е и решаваш в един момент да заминеш за чужбина, за да може да се оправиш и оставиш децата си вкъщи. Това е проблем голям. След като се върнеш, или тя се намира мъж, или той се намира жена и това е. Кой ви помага да се справите така, като е много трудно? Майките, може би на момичетата. Ето, как каза тя, подкрепя е майка и баща и свекърва и примерно, а може би има много силни жени от нас. Има някои, които и сами няма кой да преодоляват тия работи. Има някои, които нямат и подкрепа и си се мъчат сами. Да, сами преодоляват всичко с тия трудности. Какво им казваш като съвет? Като мене да се оженят, да имат щастлив брак, да има такъв съпруг, дъщеря ми специално като баща си, да. Грижовен, работлив. Това е истината. Всичко, каквото е нужно на едно семейство, го имаме. Тя избира мъжа, тръгва и бяга, нищо не мога да направя. След като тя го иска, харесва ми това нещо, защото един ден, ако има притеснение, ако има проблеми, няма да му осъжда, да ми каже, ти си виновна, ти ми го избра, зато аз сега тегля, а ти не теглиш, аз тегля. Тя да си решава кого да вземе, не аз. Сега живеем във времена, в които, разбира се, всичко е поправимо някакси или вече имаш така по-големия кураж да го поправиш и да оправиш тези неща. Има различни човешки съдби и тук в ромския квартал е по същия начин. Има такива, които се разделят, има такива, които сменят партньорите си, такива, които осъзнават, че не искат да са с този човек. Много са вариантите. Има семейства, които пък, деца, които когато се съберат или пък решават сами да се отделят и се подкрепят в това да продължат образованието си. Има и такива случаи, които ти дават шанс да завършат средното образование един на друг. Определено, наблюдавайки процесите в ромската общност, този алгоритъм, който се случва, има доста промени. Променят се нещата. За добро. Променят се към добро по някакъв начин. Първо, така образованието е по-важно, по-голяма ценност все повече придобива. Желанието на хората
да се преустановяват, да живеят извън ромския квартал или да дадат по-добро бъдеще на децата си и като образование, и като възможност въобще да живеят някъде другаде. Защото тук няма инфраструктура, защото тук е кално и мръсно и ред причини. Така че нещата по-скоро, тенденцията според мен е, че те започват да осъзнават необходимостта от по-добър начин на живот и желанието те самите да се преборят за този по-добър начин.